Ми, казвам се Красимир Русев Конов, от град Плевен. От Плевен си. Преди една година съм те преглеждал. Да, преди една година ме прегледах ти. Какви проблеми имаш? Еми, имах проблеми с простатата, с сърцето, с жлъчката, ръката. Тия неща на прегледа открихме ли ги тук? Да. Абсолютно точно, което ме болеше, което ми беше, апетит нямах, всичко ги открихте. Всичко открихме. Абсолютно точно беше. Без някакви грешки. Да. Дадох ти билки. Да, дадох ти ми билки. Би ли казал едно по едно сега, как са ти подействали билките? За сърцето. За сърцето. Просто, когато преди да ги пия, да, чувствах едно биене, някакво такова биене. Натрупване на сърцето. Да. Сърце биене. И след като ги изпих, напълно се оправих. Апетит. Това е честно. Да. Апетита? Апетит, ядях на ден, няма една дума, по една филийка хляб. Просто после съптай се похвалих и на комшиите, че колкото я, то себе се ядеш. И действително, тя и жена ми знае за това нещо. Да. Ръката? Ръката ме болеше в рамото, също така познах ти, без да ви го казвам това нещо. И някак си я мачках ти, какво правих ти, я оправих ти, ма накарах ти даже да аз не можеш да я движа. И да движа до днешния ден, абсолютно все едно, че нищо не е било. Така. Простатата? Простатата също. Бях зле. Значи тогава, когато уренирах, нещо ми щипеше през 5 минути, уши ми се пикае, то не ми се... Да. Нещо такова. Постоянно ползвам за уриниране. Да. Значи тия проблеми почти са изчезнали. Абсолютно. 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 Много ти благодаря. И до днешен ден. Благодаря ви и на вас. Много съм доволен.